имам слух и мога да пея някаква мелодия, детска, разбира се, която да. Те са ми пели, за Хей, ръчички, Хей ги две, да я изпея с а-а-а, преди да мога да я изпея с думи. На ръба и на някакви метафорика. Хора минавали покрай майка ми и казвали: госпожа, вашето бебе пее. През май тази година Кирил Маричков получи специалната награда БГ Вдъхновител на името на Анна Мария Тонкова. Нека всички аплодираме носителя на наградата тази година, Кирил Маричков. Това е едно признание, високо признание за този дълъг мой творчески път и за всичко, което направих за българската музика. Мисля си, че сигурно всеки човек на изкуството има своя вдъхновител. Моят беше Джон Ленън, който в една песен за своя син Шон, той изпя фразата: животът е това, което ти се случва, докато си правиш други планове. Бяла луна вече. Оставил зад гърба си златни хитове като Рок в минало време, Вкусът на времето, Конникът, Вълшебен свят. Може би най-много въпроси Маричков през годините е получавал за онази песен, която не оставя никого безразличен. Клетва. Кълна се, никога да не забравям те. Това беше първията ми всъщност музика за филм, музиката за песента Вчера. Той ми каза Киро, той ми викаше Киро. Киро, тая песен ще ни наживее и двамата. Която пише за филма Вчера на режисьора Иван Андонов.